Никой не осъзнава, че Кевин от Сам вкъщи всъщност крие тези малко известни тайни. Първо, дубльорът на Маколи беше с 30 години по-възрастен от него. Кевин направи много луди неща на екрана. Тези каскади бяха твърде опасни за самия Маколи. Всъщност те бяха изпълнени от 30-годишен каскадьор на име Лари Николас, чийто ръст съвпадаше с този на 9-годишно момче. Въпреки че носеше дрехите на Кевин, пак си личеше, че не е той. Второ, филмът, който Кевин гледа, Ангели с мръсни души, включително незабравимата реплика: "Дръж рестото, мръсно животно", всъщност не съществуваше. Той беше специално заснет ден преди да започнат снимките на Сам вкъщи. Трето, в Сам вкъщи 2, Кевин отседна за 2 нощи в луксозен хотел в Манхатън. Поръча куп рум сервис, торта, различни видове сладолед и количка, пълна с сладкиши. Според данни, една нощувка в хотел Плаза през 1990 е струвала над $1000. С храната, транспорта от летището до хотела и филмите на поискване, сметката стигнала около $2200. Четвърто, във филма имаше повече от един Кълкин. Пакостливият братовчет, който се напикаваше, всъщност беше истинският брат на Маколи, Киран Кълкин. По-късно той се появи в няколко известни филма в поддържащи роли, включително Лейди и Джентълмен и бащата